Здравейте хора, Даниил Симеонов е с вас. Днес е ден 30, последният ден от предизвикателството. Аз успях да издържа 30 дена да качвам всеки ден. Да, не е от най-интересния контент, може би за повечето от вас, но успях. Казах си, че ще го направя, казах си, че искам да го направя и го направих. Преди да започнем, искам само да коментирам. Попката на лицето ми маняк, смисъл, what the fuck е това? В смисъл, да, имам и други, но тази се откроява, тази я нямаше вчера. Както и да е. За последното видео съм решил да реагираме на моето първо видео в канала, т.е. видеото от преди един месец, за да видим какво се случва там, как са нещата и какво съм говорил тогава, дали още съм с това мнение и така нататък. След това смятам да направя като много набързо разбор нещата, които съм направил през януари месец от 2024. Да започваме. Преди да започваме да реагираме и като цяло да гледаме видеото. Може би някои от вас знаят, може би повечето всъщност вече едва ли знаят, но аз преди да почна да качвам такива видеа, съм качвал видеа с сатира. Те са изтрици, няма как да ги намерите тези видеа. И за което лично съжалявам, между другото, защото аз имам Discord сервер и в описанието, в който съм пускал, нали, когато са излизали тези видеа. И всъщност съм качил доста от тези сатира видеа, които съм правил тогава, но съм ги изтрил и нямам вече достъп до тях. Имаше хора, които отпреди са ме гледали, които в момента получават, нали, нотификации за новите клипове. Казват, вау, ще има ли сатира, някакви такива неща. Ами, не знам. Може и да има, но няма да е пак с CSGO, Bunny Hop, OG сатирата. Ще е по-скоро като това. Това е по-скоро реакция това. Да, в момента започваме, нали, първата реакция ще е на мен. И още от първия кадър на видеото можем да видим разликата в косата, че тук е много по-къса. Мисля, че видеото е на 4 януари снимано. Да, в смисъл. В момента на видеото косата ми е много по-малка. В момента има коса, пак не е някаква дълга, защото аз се постригах. Мисля, че в това видео с лицевите опори се вижда, че когато се постригах, беше същия ден. Фан факт, между другото, с един приятел просто решихме, fuck it, трябва да се пострижим. Ето снимката след фризьора, постригахме се, беше готино и така. Но нека да започвам. Днес е 4 януари 2024 година. Както казах, да. В 11 часа. Добре. И седях на телефона и гледах Reels. Waste of time. И се замислих просто колко е useless. В смисъл, колко си го е времето наистина. Така е. Аз съм си сложил рилсовете ми и като цяло Instagram да ми е да имам тайм лимит 40 минути. И осъзнах колко глупаво е направена системата, защото естествено Instagram иска да вадят пари от това нещо. Между другото с това, ако не знаете, наистина е така, просто мога да натиснеш едно копче на Instagram, когато ти мине този лимит и просто да го разкараш, нали, цялото съобщение, което ти казва, че лимитът ти е свършил. Аз все още го имам този лимит за Instagram. Проблемът е, че не го спазвам. Аз съм човек, който използва Instagram доста, защото това е мрежата, с която си говоря с хората, нали, това е, деца вика, популярната мрежа в момента. И там си комуникирам с приятели, хора, нали, така нататък. Може да ме последвате в Instagram, там постам някакви работи, не толкова за YouTube и неща, по-скоро за личния ми живот и как. Там също може да видите допълнително контент, за ако ме интересува, разбира се. Искат да вадят пари от приложението си, а те как правят пари? Когато ти използваш тяхното приложение. Тоест, ако не знаят за какво говоря, става дума за това, че когато ти минеш този лимит, който си поставил 40 минути или повече. Тук, между другото, мога да забележите, че не гледам към камерата въобще. Това е защото просто бях пуснал приложението, което всеки компютър, който има Windows има, нали, камера приложението и просто си го заснех. И гледам монитора. Гледам монитора, не гледам камерата и да, затова просто забележка. Повече или по-малко. Има точно едно бутонче, което трябва да натиснеш, за да се спре това и да може да си ползваш Instagram отново. И аз го натиснах. В смисъл, натиснах си бутона и продължих да гледам в продължение на още 10 минути. Факт. И просто осъзнах след тези 10 минути mindlessly скролване,
колко всъщност е малумно цялата система. Колко малумно е направено това. И как просто си хаби времето. Да, това е идеята. Започвам. Това е идеята като цяло на социалните мрежи, да ти загубят времето и те получават първо това. Да, това е basic knowledge. Тези видеа, които това ще е първото и се надявам наистина. Не се надявам всъщност. Не се надявам. Аз ще го направя, защото аз го правя за себе си. Не знам дали ще се гледат. Може да има 10 гледания на това нещо. Няма да има много едит. Но ще успеем. Аз ще ги качвам тези неща. Това ще са като... Между другото нещо, което не разбрах, по-скоро не казах в това видео, е, че всъщност аз защо го почвам това нещо, защото аз съм човек, който, както казах и преди, е правил контент и като цяло ме кефи това нещо. И точно в тази нощ на 4 януари гледах един рeel, който беше нали, точно за това, че всички в момента са в социалните си мрежи и че просто трябва да... Ако сега не почнеш да правиш контент, то кога? И просто се надъхах, в смисъл мотивация, се надъхах и седнах да го запиша това нещо. Но мисля, че тук не казвам, че ще качвам всеки ден, не съм много сигурен. Малки бележки, предполагам. В които смятам да споделям какво се случва. Какво се случва с живота ми и как аз прогресирам. Yeah. За хората, които не ме познават, знаят, че това не е видео, по който аз изглеждах. Аз бях с дълга коса. Не бях точно с дълга коса, но имах със сигурност повече коса. Ето ви снимка, която може да намерите в Инстаграм, мисля, че една седмица преди 1 януари да се пострижа, нали? Защото аз се постригах на 31 декември вечерта, просто взех машинката в нас и се обръснах. Да. Не знам, вие си преценете. Имах някаква коса. Много хора ми казаха, че съм много по-хубав с косата, много хора ми казаха, че в момента без косата ми отива много повече. Аз харесвам и двата варианта, защото ме се тая де-факто косата. Преди много мислех за нея, нали? Сега съм с коса и си какво? Не, се тая ми, абсолютно ме се тая. Видях, че всичко, което мога да правя с коса, мога да го правя без коса, деца вика. Няма никаква разлика. Така че да. Плюс, с косата ми беше доста разсейващо, когато тренирах. Наистина много ми влизаше в очите и трябваше да нося или шапка, когато не беше студено, или да си я връзвам. Примерно имах период, в който аз ходих с вързана коса, ето снимка тук, която отново може да намерите в Инстаграм. Където ходих с вързана коса, да. И беше досадно, нали. Не знам, не изглеждах зле, според мен, но беше досадно, в смисъл, като да тренираме да ми влиза коса в очите, просто беше annoying as fuck. И на 31 декември аз се разкарах, защото си казах, че ми трябва mental reset и че... Да, и това също. Исках да докажа на себе си, че мога да го направя. Всъщност не се нуждава от тази коса. Да. Може би за някой е безсмислено цялата работа, че не е нужно цялото това нещо да си махнеш колата, но за мен това ми показа много, че аз имам волята да го направя. Да. И да, според мен това беше нужно. И де факто да, може би за някои хора да им се струва не като толкова голяма стъпка, нали, вау, той смахна косата, вау, голяма работа. Ами всъщност, да, за човек, който има, нали, както казахме, малко повече коса, да си махнеш просто косата и така един ден да не кажеш на никого, просто да го направиш, си е kind of big step, в смисъл. Не знам, отиваш на даска и всички да гледат, what, защо си без коса? Аз не исках да казвам на хората, в смисъл, не исках да им казвам, нали, махнах си косата поради тази причина, просто им казах, исках mental reset, така прецених, буквално така прецених. А за mental reset, да, както казах, това беше цялата идея и да. Със сигурност ми помогна. Колко да ме помогна, не знам. Не да си махнеш косата, не. Да излезеш от комфортната си зона. Точно това така. е много важно нещо, да излезеш от комфортната си зона. Да. Така че... Абсолютно. Не се притеснявайте да излезете от комфортната си зона. Yes. Това е най-хубавото нещо, което може да направите със живота си. Ако не излезете от комфортната си зона, няма как да прогресирате в нищо, което правите. Просто ще седите на едно място, целия си живот. Та да.
това ще е от първото видео. Let's Не fucking знам go. какво повече да кажа. Напишете в коментарите какво искате да видите. Макар че не знам точно какво означава да искате да видите, защото аз просто ще качвам неща, които се случват. Нали, и такива като бележки, видеобележки, които аз ще си водя и просто ще ги качвам. Защо не? Да, де факто. Защо не? Де факто единственото нещо, което може да се случи, е да почнат да ги гледат хората и де факто за мен това ще е достатъчно. И нали, естествено мога да почна да вадя някакви пари от това нещо. Кап. Но това е в много по-нататъчен етап. Може би до края на 2024 може и да успея да си монетизирам канала и всъщност да That's the goal. се гледат тези неща от повече хора. Цяло ще да Така че не, да. възможно е. Това беше от бележката за днес. Stay tuned и всички ще успеем. Да, това беше първото видео в канала. Реакцията ми може би не би била толкова интересна, колкото може би очаквахте. Допълвах някакви неща от видеото, съвсем нормално. Минал един месец, едва ли нещата, които съм казал, са се променили толкова много с нещата, които вярвам и мисля в момента, така че е абсолютно нормално да нямам някакви различни мисли. Бай, тази попка много ме дразни, като се гледам в момента, майка му стара. Anyway, няма какво да направя. Какво успях да направя за януари месец? Това искам да го кажа, да го разгледаме и ми е интересно, вие какво направихте за януари месец? Интересно ме, вие какво постигнахте и как се чувствате спрямо тези неща? За януари месец аз успях да прочета 2 книги. 2 книги, от които едната, както знаете, е Метро, която рейтвам 7 от 10. 7 от 10 Метро 2033. Не е лоша книга, но според мен беше твърде дълга. Твърде дълга, историята можеше да приключи, историята на първата книга, можеше да приключи по-бързо, отколкото колкото приключи всъщност. Според мен беше прекалено дълга. Имаше едни 100 страници, където не трябваше да ги има. Лично мое мнение, не е лоша книга, интересна история. Ако харесвате хорор фантастика, хорор трилър фантастика, за вас това препоръчвам. Плюс, че имаше между другото и малко философия. Не, имаше философия в тази книга, която наистина ми хареса. Беше добър тъч към четивото. Да, втората книга, която прочетох е именно на Фредерик Бакман. Всяка сутрин пътят към дома става все по-дълъг. Това малко книжле, от мисля, че 60 страници, да, точно така, е много хубаво и е способно да те разплаче. Наистина, много е хубаво, препоръчваме, със сигурност се препоръчвам тази книга. Много е хубава, става дума за писмо. Той е като вид писмо на идеята, че как се развива животът на дядо, внук и баща. Да, много хубава и емоционална книжка, между другото. Прочетох я за един ден. Да, с по-голямата част от януари месец четох Метро, както казах, беше много дълга. Да, също така, през януари месец направих 30 видеа, както знаете. Не точно през януари месец, защото в момента последните 2 са от февруари. Но да, добре, качихме 28 видеа. И през тези 28 видеа качихме 54 абоната, което е топ. What? Това е много добре. В смисъл за канал, който няма никакви видеа в него и просто почва е така от никъде. 54 абоната си е много стабилно, за което само мога да ви благодаря, гайс. Януари месец беше успешен за мен. Аз го казах в миналото видео, но за мен януари месец беше позитивен, хубав. Нямаше някакви интересни моменти, но беше началото на прогреса, който аз започвам, който искам да продължи през целия ми живот. Документираме го това, заедно ще сме и да се надяваме, слава Богу, да успеем да продължим и да се случи цялото това нещо. Да, гайс, благодаря ви, че бяхте с мен един цял месец. За хората, които са гледали всичките видеа, наистина ви благодаря. Надявам се видеото и реакцията да ви е харесала. Ако така, лайк, сабскрайб, нормалните неща. Може да ме последвате в Instagram и ще се видим отново следващия път. Let's fucking go!